Здравейте! Това е втора част от оцветяването на тази кухня. Продължаваме с оцветяването на останалите връчички в същия ментово-зелен цвят, като отново не забравяме сенчестите части да са една идея по-тъмни. Бар плотът е в същия цвят като основния плот, а краката на стола хармонично го допълват в същата тоналност. Естествено следва и дървената текстура, която придава автентичен вид. Нея я рисувам с кафяв тънкописец. За тапицерията на стола и лампионите избирам този нежен розов цвят, след което с по-тъмен нюанс оцветявам местата, върху които пада сянка. Добавям различни цветове и върху обектите върху бар плота, а именно портокалите, вазата и книгите. Стените се чудих дали да ги оставя бели, но в крайна сметка реших, че ще изглеждат недовършени, затова за тях избрах този блед сив цвят. С по-тъмен тон повторих върху сенчестите места и мисля, че това придаде малко триизмерен вид. Върху част от шкафовете пада слънчева светлина, която подчертавам с бял акрилен маркер, който размазвам с пръст, преди да изсъхне върху хартията. Всичко вече е изпълнено с цвят и за финал добавям любимите си бели от блясъци, там където ми се струва подходящо. И страницата е завършена. Ако сте останали до края, оставете това емоджи в коментарите. Чао, чао!